Здравейте, хора! Аз съм Дейси и в днешното видео ще отворя една пратка от Тему. В нея има няколко чифта ръкавици за тренировка. Тъй като от известно време ходя да тренирам на лостове и имам ето такива мозоли, може би повечето от вас, които правят такъв тип тренировка имат. Имам и ръкавици на Under Armour, които имат доста шевове тук и ми се забиват в ръката. Заради това реших да пробваме други модели. В различни дни ще отида на лостовете да пробвам тези ръкавици и ще установя каква е разликата между тях в подуването на мозолите и т.н. Вътре също има моето първо лего от Тему, което не е оригинално лего, иначе аз съм голям фен на лего и съм сгубила доста сетове. Сега ще видим каква е разликата между китайското и истинското. Нека отворим пратката и видим какво има вътре. Първото нещо, което ще отворя е тези противовятърни перца за Федербал, които дъщеря ми ще изпробва. Нямам представа дали ще са добра покупка или не. 10 на брой са за 3,30 им положа. Ето тук съм купила едни стикери, които всъщност мислех, че са значки, те били стикери. Така. Това са първите ръкавици. Както казах, в различни дни ще ги изпробвам, за да видя какъв е резултата. Не, наобратно са всъщност. Ето така. Ето това е първия вид. Така изглеждат. Тук имате много и са много приятен зелен цвят. Така. Следващите ръкавици са от друг тип, като моите имат да се закачат за китката. Само че също така имат тук силиконово покритие, което предполагам много добре ще се залепва на лостовете. Според таблицата моята ръка беше XL, което за мен беше очудващо, но мерих и с сантиметърче и пишеше, че моята е XL. Да, мисля, че наистина са добре като размер. Вече ще пробвам как е като усещане, когато се катериш на маймунската стълбичка. Така. Това е нещо съвсем друго. Въобще не знам как ще се работи с това нещо. Как ще ми стои на ръката. То може би е само за набиране. Няма да става да се хващаш от лост на лост, според мен. Да. Това е само за набирания. Да обкрачиш лоста с него. Тук ще дойде лоста и ще се правят единствено набирания, тъй като гледам. Въпреки че може и да има захват на другата гърда, не знам, ще разбера, когато ги пробвам и ще ви кажа какво е моето усещане с тях. Така. Последния вид ръкавици са подобни на първите, само че са чисто черни. Значи моделът е същия, само че онези тук са с ластик, а това също е кожа отгоре. Да.
Това според мен ще е по-удобно от тия, които аз имам, но вече след като ги изпробвам, ще мога да кажа от личен опит как се усеща, колкото са подули ръцете, вихурите по-скоро на ръцете. Ето тези тук се подуват 3, този се е белил вече няколко пъти. Следващото нещо, което съм си поръчала е ето това. Ето това нещо, което всъщност е за излъчване на етерично масло. С него, в случая взимам лимонова трева, която обикновено използвам за маски за коса и кристали за коса си правя. Ето тук се капи етеричното масло и това е един вид арома лампа, която е без свещ. Аз имам със свещ, тази е без свещ. Да видим как се усеща. И докато усещам арома лампата, сега ще отворя моето лего, което чакам много отдавна. То ще допълни моята колекция на стената, която ще ви покажа. Тя е от няколко истински лего растения. Мисля, че са 10 в комплекта, които си купих преди известно време и ми стоят на секцията. Значи това, което съм поръчала е това са частите, които допреди да ги щакна не мога да кажа. Изглеждат почти като оригиналните, естествено без логото на Лего. Ето тук е опътването, което ми трябва точно това с текста. Крайният резултат е... Чакайте да ви покажа. Крайният резултат ще бъде ето това растение, което ще видим за колко време ще се сглоби и как ще изглежда. Мисля да го сложа на моята секция. Така, пътването е на листови, не е на книжка, както оригиналното Лего. Това е първото, което ми прави впечатление. И започвам. Моето цвете е готово. Имах малка грешка в сглобяването на долната челюст, което ме забави доста. Така че трябваше да я сглобя наново. И в крайна сметка няколко листа ми паднаха. Остана и това листо, което не знам къде трябваше да сложа, обаче не мога да намеря в момента. Предавам се. И утре ще пробвам, следващия ден ще пробвам ръкавиците за лостови, ще разбера какви са резултатите, дали са по-удобни, дали имам по-малко пришки. Относно легото съм много доволна от качеството. Очаквах да не се сглобяват толкова добри частите, а пък то си беше супер. Супер е, за 13 лева чудесно забавление. Първата цена беше 35, обаче след като ми стоя в кошницата известно време, Тимо ми го предложи за 13 лева и бих го препоръчал. Заключение за тази пратка от Тимо. Мога да кажа, че за хищното растение не бях съвсем права. Много е приятно за сглобяване, но ако се наложи да го преместиш от място на място, много лесно се разглобява. Не е толкова стабилно, както лего саксийките, които съм си купила в миналото. За разлика от... Ето това също е от Тему, но то е много здрава конструкция. Местила съм го много пъти
и не се саморазпада, така да го кажа, докато на саксийката на хищното растение тези части му падат много лесно. Относно ръкавиците за тренировка, както обещах, ще кажа какъв е резултата спрямо моето лично виждане. Ето тези, черните. Много боядисват ръцете, направо ръцете целите стават в власинки и черни и не мога да кажа, че е някакво голямо удобство с тях. Зелените, ето тук имат един ръб, който ти се забива в тази част на ръката и въобще не е удобно. Ето тези също се оказаха много удобни. Те са удобни и за набирания, и за шведска стена, и за така наречената маймунска стълбичка, която човек се хваща от гърда на гърда с нея. Тези са... Опа! Имам часовник тук, правя го без часовника по принцип. Ето тези са доста удобни. И за маймунската стълбичка, и за набиранията. Но ако ще ги използвате само за набирания, според моето мнение, тези са най-удобни, които са от кожа, с една дебела лента тук. Те са много удобни за набирания. Единственият недостатък е, че няма как да се прехвърлиш от гърда на гърда с тях, защото тази кожа не е захваната по никакъв начин за ръката ти, но въпреки всичко съм много доволна от покупката на този продукт. Благодаря ви за вниманието, надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, оставете по един лайк, абонирайте се за канала ми и гледайте други мои видеа. Хубав ден! Чао!